С мнозинството на ГЕРБ, ДПС и БСП парламентът върна хартиената бюлетина. И това, че сте първа политическа сила, не ви дава право да ограничавате свободния глас на българските депутати. Предложението е прието. И протест на жълтите павета. Скок на природния газ за декември. КЕВР утвърди 18,7% по-висока цена спрямо ноември. Абсурд с винетки. Ще може ли държавата да опрости глоби на хиляди за хиляди левове наложени на жители на села край София? И още как системата пречи на младеж със здравни проблеми да завърши средното си образование? А в Испания вълна от писма бомби. Засилват мерките за сигурност. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер с новините на 1 декември. Здравейте! Преди политиката няколко секунди за предстоящите празници. В този момент в София трябва да бъдат запалени светлините на коледната елха. Дръвчето е високо 10 метра и е поставено пред Народния театър. Там има и сцена за специална празнична програма. В първия ден на декември в нея участват десетки популярни актьори, както и ансамбъл Българе. Виждате картина на живо, а до Коледа остават 24 дни. Мнозинството в парламента върна гласуването с хартиени бюлетини. За това решение гласуваха ГЕРБ, ДПС и БСП. Останалите 4 формации бяха против. Вотът на следващите избори ще бъде с хартия, а и с машини. Гласуването беше предшествано от дебат и скандали в залата. Продължаваме промяната. И Демократична България организираха нов протест пред парламента тази вечер. А Кирил Петков обяви, няма да има правителство с втория мандат на Продължаваме промяната. Сега репортерите на Нова по тези теми. Първо към Ивелина Николова и връщането на хартияната бюлетина. Слушаме те, Ивелина. Добър вечер и в момента продължават дебатите по промените в изборния кодекс, а днес станахме свидетели на извънредна обстановка, тъй като имаше редица скандали, обвинения от пленарната зала и също така доста сериозно напрежение. В крайна сметка депутатите гласуваха окончателно връщането на хартиената бюлетина и така на всички следващи избори хората ще могат да избират как да гласуват, дали с хартиена бюлетина или на машина. От пленарната зала се чуха обвинения за следващата фалшификация на изборите. Чука си обвинения за лъжа. Тласък за скандалите в зала постави обвинението за манипулация на вота. Философския камък на хартиената коалиция. Никой не връща хартията, защото тя никога не си е тръгвала. В тежък спор влязоха ДПС и Бойко Рашков. Нищо друго, освен пропаганда, как хартиената бюлетина ставала на злато. Ставаме свидетели как купувачите на гласове по време на изборите говорят за честни избори. Не се засягаме. Първо, защото сте откровен лъжец. Моля за тишина в залата. На обвиненията за хартиена коалиция Корнелия Нинова отговори с решението на социалната комисия и приетата по-висока минимална заплата. Спасителната коалиция се роди с нощи. Също по тъмни доби. Но не чувам някой да скача срещу този факт. И макар да са в защита на машинния вод, от Възраждане се обърнаха към Продължаваме промяната. Ако можехме ние да манипулираме машините или Демократична България да манипулира машините, защо ние не сме първа политическа сила, а оставихме ГЕРБ? Много срамен и неприятен парламентарен дебат. И ние спадаме в неудобната ситуация да мислим като вас. Не чуваме от партиите факти и няма ясни доказателства, че машините опорочават или изкривяват вот. Исканията излязоха извън парламентарните рамки. А може ли с дрегер да проверим всички присъстващи? Не, вашето предложение за дрегер няма да е невероятно и това да се случи. И докато напрежението в залата не стихваше, от кулоарите Демократична България призоваха за протести. Ако гражданите искат да подкрепят тези от нас, които в зала ще се борим против това нещо, денят е днес. Последва взрив от емоции заради искане за прекратяване на дебата от БСП. Предложението е прието. Не е нормално, ограничавайки нас в
включително и мен. Става въпрос за, за кражбата на вота на българските граждани. Това не може да продължава така. Стига сте призовавали от тази трибуна за бунтове. И последва гласуване. Предложението е прието. Така окончателно парламентът прие смесения вот и избирателят да има право как да гласува. Дали на хартия или с машина. Ето и още от гласуванията в изборния кодекс. Няма да се увеличава броя на заявления за откриване на секции в чужбина. Броят на членовете в ЦИК остава 15. Ще има видеонаблюдение и видеозаснемане при броенето на гласовете и оформянето на протоколите в края на изборния ден. И членовете в секционните избирателни комисии ще получават по-високи възнаграждения. Или иначе казано, 1/4 от минималната работна заплата. Ивелина Николова с новините от Народното събрание. Благодарим. А след като стана ясно, че парламентът няма да отложи гласуването за връщането на хартиените бюлетини, от Продължаваме промяната и Демократична България обявиха нов протест. Каква е ситуацията пред Народното събрание сега от Михайла Карабельова? Добър вечер. Добър вечер. Точно така, призивът за днешния трети пореден протест дойде от парламентарните групи на Продължаваме промяната и Демократична България, след като стана ясно, че днес работата на депутатите ще продължи до окончателното гласуване на изборния кодекс. Така, докато в парламента тъкат дебатите, пред парадния вход започнаха да се събират, както виждате, хора, които се обявиха против промените в вида на промените им, в които са. Протестиращите най-вече не са съгласни с връщането на хартиената бюлетина. Като според тях по този начин ще се върне купения вот, а резултатите от изборите ще бъдат изкривени. Вече повече от 20 минути е блокирано движението на булевард Цар Освободител. А за сега заявката на протестиращите е да останат тук, докато депутатите не свършат работата си в парламента, т.е. до окончателното гласуване и до края на пленарното заседание. Оставаме тук, за да проследим тяхното недоволство. Михайла Карабельова, благодарим. Решението за връщането на хартиената бюлетина поставя под въпрос и съставянето на нов кабинет в 48-я парламент. Продължаваме промяната. Са категорични, че не могат да преговарят за кабинет с партиите, подкрепили гласуването с хартия. Мненията и прогнозите сега от Мия Димитрова. Здравей, Мия. Добър вечер. Продължаваме промяната. Няма да предложат кабинет на малцинството, каквато заявка бяха направили с Демократична България. Те поставиха 9 условия към останалите в Народното събрание. Едно от тях беше да не се връща гласуването с хартиена бюлетина. Малко след казаното от Кирил Петков от Демократична България заявиха, че може би пък не трябва да се бърза толкова с този ход и да се отказват от предложението за правителство на малцинството с втория мандат, защото според тях другите варианти пред страната не са по-добри, а на България и трябвало редовно правителство. От ГЕРБ не бяха изненадани от казаното от Продължаваме промяната, но заявиха, че едни промени в закон не трябва да стават залог за това дали България ще има ново редовно правителство. Връщането на хартиената бюлетина блокира възможността за съставяне на кабинет с втория мандат. Преди седмици Продължаваме промяната и Демократична България обещаха, че ще предложат кабинет на малцинството, ако гласуването с хартия не бъде върнато. Няма как ние да предложим нещо, като първата гаранция те просто я хвърлят в буклука като невалидна бюлетина. Не така категорично обаче гледат на този отказ от Демократична България. Че не трябва да оценим като цяло всички аспекти на възможността да се реализира в втория мандат и едва тогава да се взима решение дали той да бъде реализиран или не. Просто на страната трябва управление. А останалите варианти не били по-добри, обясниха още десните. Всички останали опции да се формира управление без участието на ПП и Демократична България или избори биха били още по-лоши. Моят призив беше и остава да не го затваряме този прозорец. Ако хартиената бюлетина мине днес, какво означава това за нас? Това означава, че този парламент слага тясно партийната задача на ГЕРБ, ДПС и БСП да откраднат честния вот на българските граждани, да се върнем в невалидните бюлетини. И ако това го направят, това означава, че нямат никакво желание да има правителство от наша гледна точка, защото няма как един такъв парламент, който подкрепя хартиената бюлетина, след това да подкрепи правителство на малцинството, което е антикорупционно. От ГЕРБ прочетоха отказа за съставяне на кабинет от вторите в парламента като нещо не толкова изненадващо.
тези обяснения за правене на някакво правителство на малцинство с втория мандат винаги са били фалшиви и те винаги са работили, затова този парламент час по-скоро да приключи и да се ходи на избори. Първата политическа сила в парламента заяви и готовност за получаване на мандата. Ние сме готови с всичко. Ние имаме и програма, и кабинет. Все още не е ясно обаче кога президентът ще връчи папката за съставяне на кабинет на ГЕРБ СДС. Скок в цената на природния газ. Комисията за енергийно и водно регулиране реши за декември да плащаме 146 лева и 9 стотинки за мегаватт час. Това е с 18,7% по-висока цена от предходния месец. Цената в зимните месеци показва ръст и този ръст може да бъде овладян по единствения начин до сега чрез доставка на количества от газохранилището Чирен. Но за тази година, за съжаление, природният газ, който се съхранява в газохранилището Чирен, е с цена значително по-висока от тази, по която ни продават на Булгаргаз, природният газ, външните доставчици. Не можем да се възползваме, с други думи, от ниска цена на природния газ, съхраняван в Чирен. Българската народна банка увеличава от 1 декември основния лихвен процент на 1,3 на 100. Това съобщиха от институцията. Увеличението реално е над 2 пъти. За миналия месец този показател беше под 0,6%. Той се използва основно за санкциите, които се налагат при неплатени на време данъци и осигуровки. В масовия случай увеличението на основната лихва не се прехвърля директно към кредитите и депозитите, предлагани от търговските банки. Но има и изключения. От една страна има, макар и малко брой на брой банкови институции, които са определили своят лихвен процент на база основен лихвен процент плюс фиксирана надбавка. Това означава, че може да се очаква увеличение в лихвите по кредити, които са предприели тази методика за определяне на лихвата. От друга страна, това ще рефлектира и върху тъй наречената наказателна лихва, лихва за забава. Това означава, че тя се вече 11,3, докато преди да видим тези увеличения, които виждаме, беше в размер на 10%. ОЛАФ настоява България да върне 11 милиона и 700 хиляди евро, съобщава Националното радио. Европейската служба за противодействие на измамите е открила нарушение при използването на европейски средства по проекти, свързани с водна инфраструктура и третирането на отпадните води у нас. Тема с продължение в ефира на Нова. Остава недоволството сред жителите на няколко софийски села. Хората са получили глоби за стотици хиляди левове заради шофиране без винетка. Според потърпевшите, с решение на Министерския съвет през 2020 година, те са били освободени от таксата за придвижване до столицата. Две години по-късно разбират, че имат натрупани задължения. Едно от семейството дължи повече от 100 000 лева. Юлия Наева сега по тази тема. Добър вечер! Добър вечер! Жителите на Пролеша казват, че са виновни без да имат вина за това. Разбрали, че са станали рецидивисти случайно и вече са натрупали, както и вие казахте, непосилни заплащане глоби. Настояват да бъдат опростени, след като първоначално са знаели, че след решение на Министерския съвет са освободени от таксата до София. Днес регионалният министър Иван Шишков заяви, че хората са лъгани още от 2020 година. За това протестните действия трябва да бъдат пред централата на ГЕРБ. На свой ред от партията на Борисов коментираха, че има три пътя, които водят до Пролеша и че обещанието на бившия премиер Борисов е да бъдат освободени от такса всички пътища до Пролеша, но на територията на столичната община. Още за този абсурден казус разказваме в следващия репортаж. Валя Рангелова е пенсионер с 7 натрупани глоби. Ще си продам апартамента, за да си плата глобата. Парите с точност не сме ги изчислявали. Всичките имат коли, снахата, двете ми внучки, двамата ми племенника, и се оказа накрая, че глобите, които трябва да платим, са повече от 100 000 лева. Георгина Петрова е рекордьорът в Пролеша с 166 снимки и дължи над 11 000 лева. Шокът дошъл, след като я спира тол кола за проверка. Показаха ми в системата, че имам страшно много глоби,
Казвам ви, почувствах се ужасно. Потърпевшите казват, че ако са знаели, са щели да си купят винетка и така да си спестят главоболията. За две години имаме глоба от 22 000 лева и спестяваме 200 лева за две години винетка. Ние щехме да си купим винетка и няма да имаме такива глоби. Когато трупаш глоби, най-малкото някой трябва да те информира. За нова от Националното тол управление обясниха, че ежедневно обработват огромен обем информация и заради това нямало как да известяват веднага нарушителите. Регионалният министър Иван Шишков определи протеста край Божурище като част от филма «Изпращането на глашатая». Какво имам в предвид? 28 февруари 2020 година, когато тогашният премиер изпрати председател на управителния съвет на АПИ да отиде около София и да обяснява къде и как ще се плащат и къде няма да се плащат винетки. В същия този ден, решение на Министерски съвет, в която не се плащат винетки, единствено и само до разклонението за Божурище. Истината е, че хората са буквално излъгани. Във всеки център на населеното место около София отиваш лично днеска, заставаш на площада и като едно време те глашатайте. Затова, според Шишков, протестите трябва да бъдат пред централата на ГЕРБ. Още утре поемаме ангажмент, ще входираме текстове за промяна в закона за пътища, за да може наистина тези грешки на административния произвол и цяло безконтролното поведение на МРБ последната година и половина по отношение на уведомяването, имат задължението да ги уведомяват по надлежен ред. Не, че до сега не са имали. Просто не са го правили. И докато политиците си прехвърлят вината, хората продължават да търсят правата си. Ако се стигна до там да ни се връчат тези глави, на 100% ще се съдим. Потърпевшите, за съжаление, това, което трябва да правят е да избягват връчване на тези електронни фишове, тъй като за тях е много голям риск да изгубят дело при оспорването му. За новините на Нова, Юлия Наева. Полицията и Националната компания Железопътна инфраструктура все още разследват причините за инцидента с бързия влак, който се удари в скали и дерайлира край Клисура. Вече е възстановено движението на композициите. Раненият машинист обаче остава в болница. Още по темата сега от Благой Бекриев. Благо към теб. Добър вечер. През нощта влакът, който дерейлира, беше изтеглен от мястото, където остане инцидента, тук до ЖП гарата в Клисура, където се намира той в момента. Падналите скали и дървета върху релсите бяха разчистени, а рано тази сутрин движението на влаковете по подбалканската линия беше възстановено. Тъй като свлачището все още е активно, в участъка влаковете ще преминават с ограничена скорост, а пострадалият машинист, който е в болница, претърпя операция. Следват и подробностите. Причината за инцидента е свлачище, активизирало се от проливните дъждове в района. Това, което видях на място, е около 200 кубика, което се е свляпло. На самия път е може би около 20 кубика. Локомотива, по думите на помощник машиниста, локомотивът е отскочил при самия удар. От НКЖ твърдят, че час преди инцидента районът е бил обходен от техен служител. Абсолютно. Всеки ден се обхожда цялото тесет. Кантонерите са на участъци, разпределените, имат си задачата всеки ден. Машинистите са видели падналите скали в последния момент, тъй като мястото е в завой. Влакът се е движил с 100 км в час. Веднага са задействали ръчната спирачка. Трябва да ви кажа, че от задействането до момента на спирането има времедействие, което е, да се каже, няколко секунди. Съвсем кратко е, но все пак не е веднага. Т.е. спирачният път е някъде от порядъка на около 300-320 метра. Около 130 души са пътували във влака от София за Бургас вчера след обед. След удара първоначално са помислили, че има пожар и се евакуират. Оплашихме се, много се оплашихме. Аз съм оперирана от сърце, просто много се оплаших. За първи път ми се случва такова нещо. И просто... Помислихме, че са запали, защото искри излязаха, почнаха да димим. И благодаря на машиниста, че явно е успял да овладее влак. И благодарение на него сме живи и здрави, и дано се оправи човек. Евакуацията на пътниците организирахме ви с наши общински автобуси, плюс автобуси, които бяха към със сключени договори към БДЖ. Пострадалият машинист днес е претърпял операция на гръбначния стълб. Лекарите от болницата, в която е настанен, съобщиха, че няма опасност за живота му. А в проблемния участък влаковете се движат
с 25 км в час. За новините на Нова, Благой Бекриев. Двамата полицаи, обвинени в получаване на по 500 лева подкуп, остават в ареста. Това реши Софийският апелативен съд. Според магистратите няма опасност Александър Истатков и Ивайло Панков да се укрият, но могат да окажат влияние на свидетелите, защото техните колеги и приятели все още са в системата на МВР. Магистратите не приеха доводите на защитата, че обвинението е некоректно, а показанията на пострадалите са гласувани. Скандалът в Народния театър се разраства. Актьори, настояващи за оставката на директора, го обвиниха в натиск и дори опит за физическа разправа. А служебният министър на културата заяви, че разполага с достатъчно факти за дисциплинарно уволнение на ръководството. На този фон редица известни артисти от театъра се обединяват, но в подкрепа на директора. Ивомира Пехливанова следи тази тема. Министърът на културата Велислав Минеков даде срок на директора на театъра да освободи подкрепените по думите му партийно служители и да върне, цитирам, нормалността в театъра. Напрежението тук в Народния театър продължава вече повече от месец. Първи публично срещу новите назначения се обяви режисьорът Александър Морфов. Той призна, че сам е надраскал вратата на кабинета на пиара на театъра Велислава Кръстева и е изкъртил табелката с името й. По думите на Морфов, това е знак на протест срещу Кръстева, която е бивш пиар и говорител на партия ДПС. Вчера отново в знак на протест актьорът Валерий Йорданов обръсна косата си с твърдение, че служители, подписващи се в подкрепа на Морфов, са подложени на репресии и заплахи за уволнение. Йорданов заговори за съмнения за физическа разправа и даде пример с инцидент по време на постановката Хъшове, когато стената, по която трябва да се изкатери героят му, пада, а двама души от екипа са откарани в болница. Казвам, може и да е случайно. Кой знае. Щом се стига до там, че трябва човек, актьора, да проверява декора и да проверява какво се, дали ще оцелее до края на спектакъла, значи май нещо не е наред. И може би трябва някой да загине, за да се вземе отгоре решение. Преди да взема решение, министърът на културата заяви, че ще изчака действията на директора. Явно е, че тези служителки, които той е назначил по върховете, няма сами да се тръгнат от там. Той трябва да избере. Или той, или те. Ако този директор не извади сам себе си от блатото, мога да ви обещая, че блатото ще бъде пресушено. На своя ред директорът на театъра Васил Василев също отправи обвинения. Аз изпълнявам стриктно програмата, която съм защитил. Програмата за развитие на Народен театър Иван Вазов. Чия програма изпълнява служебният министър на културата и защо запали война срещу Народен театър Иван Вазов? Отговорът е в негови ръце. В подкрепа на Василия вече се обявиха редица от най-известните ни актьори. И са били привикани профсъюзни дейци, били са привикани случайни или по-удобни хора в театъра, като са били молени да се подпишат в една декларация, която е изготвена от ръководството на театъра. Сред участващите в подписката за подкрепа са Георги Мамалев, Владо Пенев, Аня Пенчева, Ани Пападопол, Владимир Карамазов и Деян Донков. Почти казвам, всички актьори от театъра са взели позиция в подкрепа на директора и аз подкрепям техното писмо. Директора от самото си встъпване в длъжност една голяма част от концепцията си е изпълнила вече. За новините на Нова, Ивомира Пехливанова. Очаквайте утре сутринта. Здравей, България, директорът на Народния театър Васил Василев. Не допускат младеж със здравни проблеми до матура. Случаят е от Велико Търново. 18-годишният Радослав Борисов, който е с мускулна дистрофия, може да остане без диплома за средно образование и без висше образование заради административна спънка. Разпоредбите на Образователното министерство не позволяват полагането на зрелостен изпит от вкъщи. Мартин Георгиев разказва, има ли изход от този казус. Радослав Борисов от Велико Търново страда от мускулна дистрофия. Той завършва средното си образование в местната икономическа гимназия дистанционно с много добър успех. Но не може да се дипломира заради административно изискване. Обадих се до Министерството на образованието. Те ми казаха, че не може да се яви Радослав на матура с това заболяване, защото ми отговори госпожата от Министерството, че след като са го обучавали вкъщи, значи той е с умствена изостаналост. Детето е с акъла си напълно. Може да купи, може и да продаде някого. Толкова е му сече мозъка. Майката на Радослав полага денонощни грижи за него и моли Образователното министерство матурата да е в дома му,
защото момчето е напълно неподвижно и е на апаратна вентилация. Нямам право да съм до него, но аз няма как да не съм до него. Не мога да присъствам, за да не му подсказвам, трябва само квесторите да бъдат и то трябва да бъде в училището, нали, с квестори. Така, Радослав не може да се яви дистанционно на матура на двете изпитни сесии през месеците май и септември и ще остане без диплома. От регионалното управление на образованието не знаеха за казуса. Те първо ще мислят как да решават този прецедент. Ние не сме имали такъв казус, но аз мисля, че най-важно е ученика да има възможност да се яви на държавен зрелостен изпит и ние ще направим всичко, което е по силите ни и ще поискаме необходимите разрешения, за да го направим. До тогава Радослав обаче ще изгуби една учебна година, тъй като иска да учи висше образование. Нещо свързано с археологията. Разбрахме, че професор Овчаров ще ти идва на гости. Ами да, ми човека каза, че ако има време ще дойде. Освен филми за археология, Радослав обича биографичните истории, като тази на астрофизика Стивън Хокинг, с когото имат сходна съдба. За новините Анова, Мартин Георгиев. Вълна от писма бомби изделя Испания. Експлозив в хартиен плик е бил изпратен и на премиера. Взривните устройства вече са 6. Вчера едно избухна и рани служител на украинското посолство в Мадрид. Подобно писмо е било изпратено и на посолството на Съединените щати в Испания. Мадрид обяви, че затяга мерките за сигурност във всички ключови институции. Писмото бомба е било изпратено до кабинета на премиера Педро Санчес. То е било много подобно или същото на полученото вчера в посолството на Украина. В офисите на министър-председателя писмото е пристигнало миналата седмица, но е било засечено и обезвредено. Писмата са направени в домашни условия. Съдържанието им е подобно. Още няколко такива писма са били изпратени до различни институции и фирми. Едно до посолството на Киев в Мадрид, едно до база на военно-въздушните сили, едно до Министерство на отбраната и едно до оръжейна фирма в Сарагоса, която произвежда гранатомети, доставени от Испания като военна помощ в Украина. Пиротехническият материал в писмата може да предизвика пожар, но не и взрив. По-скоро ярка светлина и пламък. Служителят на украинското посолство, който отворил писмото бомба, е пострадал сравнително леко. Той се усъмнил в кутията, излязъл в двора на сградата и там я отворил. Писмата са били в кафяви пликове с насипен барут и електрическо възпламеняване. Барутът по-скоро изгарял, отколкото се взривявал, обясняват експерти. Писмата са изпратени от територията на Испания. Полицията и тайните служби разследват кой стои зад това. Бяха затегнати проверките в посолствата и службите, свързани с националната сигурност. В специален режим влязоха и всички посолства на Украина по света. Таванът на цената на руския петрол ще бъде 60 долара за барел. Това са се договорили страните от Европейския съюз, според източници на Reuters в Брюксел. Това е таван за руския петрол, превозван по море. Ако цената на пазарите падне по естествен път под 60 долара, таванът автоматично ще бъде свален по-ниско. Това е мярка, каквато никога не е налагана досега. Европейския съюз се очаква от държавите по света да отказват на Русия да платят петрол над посочения таван, дори търговската цена в момента да е много по-висока. Не е ясно колко държави ще се включат и какъв ще е ефектът. Целта на Брюксел и Вашингтон е да ограничат приходите на Русия от петрол. Москва нарича мярката безсмислена и незаконна. У нас от началото на седмицата по старопланинските проходи вали сняг. Към този момент няма сериозни проблеми за преминаването. Заради дъжда, примесен с сняг, днес авария остави десетки заведения без електричество на прохода Шипка. Каква е обстановката в момента там, разказва Георги Манев. Добър вечер. Здравейте! Започваме с това, че електричеството все още не е възобновено. Иначе през последните часове зимата показа много от своите лица. Първо валя сняг, след това са грашица, след това дъжд, температурите бяха от минус 5 до 2 градуса над нулата. За едни зимата бе красив начин да използват деня си, а за други зимните часове през днешния ден създадоха доста проблеми. За всичко това разказваме в следващия репортаж. Заради натрупалият на 20 см сняг е затворен пътят за автомобили към паметника на свободата. Всеки, който се насочва през зимните месеци към паметника на свободата, трябва да е наясно, че може да стигне до него единствено само пеш. Пътищата по прохода Шипка са почистени. Проблеми има от страна на Габрово, споделят шофьори. Почистено е горе-долу. Има едно паднало дърво,
което трябва да се очисти. Едва му се преминава. Остава обаче опасността от поледици, предупреждават от пътните фирми, които ще дежурят през цялата нощ. Към момента опасност от поледица има, пътищата се обработват. Призовавам към безопасно шофиране на водачите. Заради снега по дърветата и скъсани кабели, през целия ден нямаше ток в хотели и заведения на върха на прохода Шипка. Нямаме ток, казаха, че се работи по трасето, имало паднали дървета на няколко места. И нямаме никаква информация кога ще дойде. Надяваме се да е скоро, защото е и студено. А за други, красивата бяла гледка на върха бе повод да и се порадват. Красиво, стига пътища са добри да няма паднали дървета. Probably the coldest place I've ever been. Може би е най-студеното място, на което съм бил. Моята брада замръзна. През зимата на Шипка традиционно снега достига до близо метър. А сега отново поглед към коледната елха в центъра на столицата. Нейните светлини вече греят. Дървото е високо от 10 метра и е поставено пред Народния театър. Там има и сцена за специална празнична програма. Такива бяха темите на 1 декември. Благодарим ви, че избрахте Нова. В интервюто след малко темата за хартиената бюлетина продължава с анализ на новините от парламента. Приятна вечер!